Гледате сутрешния блок на Bloomberg TV България. Европейският парламент избра вчера Урсула фон дер Лайн за председател на Европейската комисия. Това ще бъде вторият и мандат начело на изпълнителния орган на Европейския съюз. Преди гласуването фон дер Лайн представи политическите си приоритети за следващите 5 години и визията си за по-силна и просперираща Европа. Нови инициативи там са чиста индустриална сделка – Clean Industrial Deal за стимулиране на декарбонизацията и индустриалния растеж, както и понижаване на енергийните цени. Сега ще коментираме темата с Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. Добро утро! Добро утро! Благодаря, че се присъединявате към нас. Госпожо Минчева, фон дер Лайн обеща европейска индустриална сделка за първите 100 дни от новия си мандат. Вие през март тази година гостувахте в сутрешния ни блок и обявихте, че Европейския съюз трябва да направи точно това, да създаде индустриална сделка, която да съпътства зелената сделка. Обяснете какво предстои да се случи, след като се запознахте с политическите приоритети на фон дер Лайн. Ами всъщност комисията демонстрира чрез своя новоизбран председател това, че е чула така много силния глас и апел на бизнеса, европейския бизнес. За това, че през последните 5 години се създадаха множество регулации, които не просто създават административни пречки и трудности, но буквално някои бизнеси не могат да оперират. И имаше много така силни призиви за конкретни мерки, които да се вземат. Една от тях беше всъщност зелената сделка да бъде комплектована с европейска индустриална сделка и с няколко конкретни искания за следващия политически мандат, които бяха свързани с създаване на такъв раздел, защото, знаете, политическите приоритети обикновено са в няколко големи глави. Това, което искаше европейския бизнес да създаде така фонд за финансиране на развитие на чисти технологии, да се обърне внимание на разкъсания енергиен пазар, т.е. Европа да стане глобален доставчик на енергия, да има фокус върху мрежите, които са за енергия, за дигитално свързване, за продукти, които са рециклирани и така нататък и така нататък. Те са да така конкретно описани в 10 точки, ако мога да взема повече от декларацията в Антверпен, която е подписана и от работодателски бизнес организации, от синдикални организации, отделни компании. Първия приоритет всъщност от новите политически приоритети на комисията в следващите 5 години, това е така нов план за Европа за устойчив просперитет и конкурентоспособност. Тоест, нали, първият ми коментар е, че това е сигнал, че призива на бизнеса е чут. Всъщност този голям план, първи приоритет, включва облекчаване на условията за правене на бизнес и завършване на вътрешния пазар. Между другото, вчера Урсула фон дер Лайн в нейната реч отново спомена България и Румъния и необходимостта за тяхното присъединяване към Шенген, защото на практика това е една от бариерите, които всъщност продължава да съществуват в рамките на вътрешния пазар, особено за бизнесите, които оперират България и Румъния. Създаването на чиста индустриална сделка всъщност е втори елемент от този план за просперитет и конкурентоспособност, който обхваща също и изследване и иновации, увеличаване на производителността, увеличаването на възможности за инвестиции, защото това е една от липсата на средства за финансиране на зелената сделка е един от много големите проблеми. И също и справяне с недостига на умения, въобще на хора, които да подпомогнат този процес. Така че като първи коментар, това е една положителна стъпка от страна на комисията. Предстои да видим конкретната работна програма, която през есента вероятно ще бъде оповестена. Споменахте, госпожо Минчева, декларацията от Антверпен. Българската стопанска камара преди време се присъедини към нея. Да кажем, че през февруари тази година беше подписана тази декларация. Като цяло европейски така браншови организации от различни индустрии се обединиха от така
като призив към европейските институции да бъде подкрепена европейската индустрия. Става въпрос за 70, тогава и 3 така, компании, организации от основни сектори на промишлеността, химията, фармацевтичните продукти, стомана, минно дело, алуминий, стъкло и така нататък. Вие сте наясно доста с детайлите в тази декларация от Анвар Пен. Доколко тя се припокрива обаче е въпроса с това, което госпожа Урсула фон дер Лайен представи вчера като чиста индустриална сделка? Ами аз тази сутрин, готвейки се за разговора с вас, още това сравнение се опитах да направя. Трябва да кажа, че до доста голяма степен, поне като политическа заявка, ще видим изпълнението какво ще бъде, има припокриване. Това, което е интересно, може би да се каже, че всеки комисар в новия колеж на комисията ще му бъде възложено да се фокусира в рамките на своето портфолио за намаляване на административната тежест и на опростяване на изпълнението. Тоест по-малко ограничения, по-малко докладване, защото това е хоризонтална политика, зелената сделка. Тя не касае само един сектор. Така че всеки комисар ще трябва да прави това. През последната година започнаха такива диалози за чист преход, което ще продължи. Знаете, че се предвижда един пакт с европейските социални партньори също през първите 100 дни на новия управлението на новата комисия. Така че аз предполагам, че тези неща също ще влезнат там като диалог с работодатели и синдикати. А това, което се искаше, е да се въведе теза конкурентоспособност върху и оценка на цялостното въздействие на европейското законодателство върху компаниите. Това е предвидено, освен на теза конкурентоспособност върху целия бизнес, има фокуси върху малките и средни предприятия, като се предвижда и така нов режим за иновационни компании, нов режим за така Midcaps компании, също и преглед на това големите компании, доколко така непропорционално са засегнати, когато става въпрос за конкурентоспособност. Казахте, че се очакват по-малко ограничения за бизнеса. Ще има ли повече стимули, ще има ли специални фондове, които да насърчават тази чиста индустриална сделка, този индустриален растеж? Въобще, как ще се възроди европейската индустрия? Значи, това е много лесно да се говори, много по-трудно ще бъде реализацията. Индустрията беше поискала специален фонд, който да бъде за стимулиране на чистата индустрия. Това, което комисията предлага, е нов фонд за конкурентоспособност, който да допълни бюджетната и фискалната рамка. Също така се предлагат обаче и различни други мерки, които да подпомогнат първо, производството на тази енергия и чисти продукти, и второ, тяхното закупуване на европейски пазар. Освен, че се предлага тази индустриална сделка, говори се и за истински енергиен съюз, говори се и за промяна, значи предлага се нов акт, който е за ускоряване на индустриалната декарбонизация, която да подпомогне индустрията и компаниите в прехода. Тук ще е необходимо и много по-голямо усилие за изграждане на съответната инфраструктура, което в момента липсва. Въобще нов закон, който да създаде пазар за рециклирани продукти, ще се промени, той ще създаде нов закон за кръговата акт, регламент, предполагам, или директива за кръговата икономика. Има един регламент REACH, който индустрията познава в химическата и на промишленост, който ще цели да облекчи регулациите там. Тоест, необходим е комплексен подход на този етап, поне в така на най-общата политическа рамка и посока, която се задава, се виждат това усилие за комплексен подход и отговаря като цяло на исканията, които бизнесът постави. Пак казвам, много е важно да се види как ще се подходи при създаването на тези актове, за да може тези обещания да се превърнат в
в действие и да се реализират всъщност на терен, защото знаете, че много по-лесно се налагат регулации, отколкото се облегчава този режим. Нов Европейски енергиен съюз, който споменахте, това ли ще бъде ключът за понижаване на енергийните цени в Европейския съюз, нещо, което е заложено в новите политически приоритети на фон дер Лайен? Ами това е целта. Това е целта всъщност да се намалят сметките за енергия за бизнеса и за потребителите. Защото всъщност се очаква, че в един дългосрочен план бизнес Юра беше направил, наскоро беше възложил едно проучване за енергийния пазар. И до 2050 година всъщност се очаква така разликата между цените в електроенергията, между основните конкуренти на Европа, това са САЩ и Китай, всъщност да бъде най-малко 50%. На момент има периоди, в които се очаква, нали, прогнозата си да бъде 2 или 3 пъти повече. Тоест, ако ние, сравнявайки Европа с като конкурент на други пазари, първо ние сме 27 държави, а се конкурираме с единни пазари, т.е. нашите правила за вътрешен пазар. Благодарим много на Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара, с която си говорихме за политическите приоритети на Урсула фон дер Лайен, която тя представи вчера, и за визията и за по-силна проспираща Европа, включително чиста индустриална сделка.